Добре дошли в първото видео канала. Преди да започнем, ще ви помоля по една камбанка и едно харесване да ударите. Не струва нищо, само едно цъкване, за да получавате още такъв контент. Или пък може по цяла поредица. За днешното видео ще видите голяма бройка между раундовете. 5 броя. Ще успеете ли да спечелите играта? Може да видите във видеото. Така снимка ти направихме, че можеш да качим в Инстаграм. Те спа няма да приемат ли бат педали? Ей, толкова българин. Не, само като гледам как... Май не е българин. Кой вика българин за теб? О, Бангладеш. Where are you from, bro? Where from, man? Ало, Пакистан, where from? Ей, то си пуснал микрофона да му стреля. Я го дай този смок. Я го дай този смок да помира. Ай, няма да... Ето. Бъркам просто, бъркам. Аз ще дам, бе. Чакай, аз ще дам. Просто бъркам. Върши Вот. вече, върши. Ръчи. Ай, дайте, бе. Не, един кемп на кейф. Така, пускай копата. Кейф на кейф. Аз ще ги взема ли толкова струва тебе? Рампа. Цики, рампа. Това ми изяде ножката. Цики. Това ми изяде ножката. И то ми изяде. Мале! Аз ги напълних като... да не казвам. И аз ги бъркам. Изходи съм с един, в играта съм друг. То взема негефа, ще стане интересно. В единството с бомбата иде. Добре. Ай, Чакай, с снега да знаеш. На мен ме лагна и ме убиха. Не. То сме напълни каската. Бек, брада, бек. сега ще го... Право се лово напълни. Обежи него. Видях, че бе ръка полукумич как го уби. Айко ме намида. С Аре, какво с бе, пистолет или бе? Тейте ще не бе, вземи мак те, бе. един приятен смок на мид и това да ги пускаме. Къде отиде смока ми, ама и дуго. Охо, крас. Двите смока. Давай. Донек. Как да не го? Береш го. Мина ли сте? Береш. Как знаеш, че е там до спеда? Късам ти, бе. Ти ще... Тук пълта на бед това. Така. Аз съм. Аз ще го гърня. Аз колко застанах и сега ако някой тръгна да дефизва, направо ще му пръсна. О, един ниво тук. Ето жертвата. Седи бе! Ай. Мене напълни. Ай, Чекай, бе. Ай, бегай се. Бегай се. върно е. Ай. Той е нещо сме го видели. Ей! Умрахме като едни истински джихадистите. Гледайте сега какво става, саме пенс. Да ми е пак да спусна микрофона. После видяхте как напълних фунията с тази глава, бе. Кое времето гледаш толкова как се опитваш да го намериш, че направо ми стана лошо. Би трябвало да има смок, ама за къде не знам. Те флашнаха 3 пъти мида. Ах, то как сега ще глава. Кой го пуска? Един го чака. Беше, ама... Аз това е за Ах, то гледай ти с костюмите. Саме пенс. Това. Там ръст. Ставай те къде е, кажи се. Той го най... Това беше мъжко много хареса ми. Това беше много мъжко. Ейте много на пенси корече. Дай го да виж какво става са. Мен само един дезерт игъл ми трябва и стига толкова. Там може да стреляш на рандом, не може да отидеш. Нищо Смок, ще ти не, пазали. И аз дам смок. Някой ма флашна да е на неговата. Плашвам. Ай, на малко е на доната. Малко е на доната, кой взима и бомба. Ай, той е глух. Ето това е играта. То със саме пен, ако ме убия още веднъж ще му пръсна фунията. Не, скачаш на тест. Ой!
Отил направо да хвърли по гръб. А той наши извади ножката, ще го ръба. Като съм бил 14. Аз мисля, че най-хубаво е да ми чето това. Тук е някой смокна. Оп, има един такъв. Път ме убива с това ВП. Еми, какво? Скри се. Ай, седи на Lightroom. Иди там, как се вика. Кой го гърби? А така. Кой го гърби? Ох, бабо, направо. Надърви ми запата. Що не му взема ВП-то? За какво ми? Той се отказва на изделяка. Каква? Последния. Той е на ата. Един А, един Б. Нашия сега ги прави да се почувства. Отидат през стената по нашата сметка. Ти казах бе. Какво го прави сега дойде он ако го изгърби него? Тук ми търси кой ще отиде. А Аз той защо ги реша да дъска. го... Сега смета в А гръб защо? за цели снайпа. Това мисля, че последното е момиче. Ей, Ей. той момичето го уби. Не ми... Той има две деца, съпруг, любовник и пак му наби главата. И аз вземам снайпера. На тебе не си казали, че е забранено снайпер да го уби. Добре, сега ще ми се докажа следващия ред. Медва, смолка е бак ти го. Не, аз така ще кажа. Да, е ръчка през кейва. Чакай, че бананата ръчка през кейва. Айде, взема един гърб, найф на един тогава. Видео. Си ги сби тия само снайпа. Още един бил. Май ще се бая. Двама са, не успях. О, това обаче МТ. А, не, пушка. Те двама на всичко, да стане. Ей, пак. Има и за... Докато се чакам да ги найснеш. Ти не дефюзнаха, те не идентифика направо. Аз момичето, що е толкова локината. Той тръгна да част на това. Добре, гледайте само, че да взема снайпера и ги пръска. Оп, казах ли ви да гледате горе? Ей, какво гледаме, гейте дойдоха отстрани ме изнасилиха. Ти гледам аз горе. Айде, вече не шава да говори. Там. Ето на това бац. Последния на... Всички ще ви дойде. Вече не се спомня. Как го нахме отзад в гърба, бак подолу. Чай да дадем бомбата на жълти да бега. Бега, бе, жълти. Добре, сега ще ви показвам пак как се бие Бомба, каса. бомба. Поминах се, не се спомнях. Давай, виж. Ай, Bro, wait, I can't break. I'm Oh my god. тази помпа направо, то стана страшно. Отгоре бе, майката му. Да си на неговата семка. Аз дали ще успя да го изгърба това. Не съм сигурен. Аз не знам тук дали няма... Ето, той е жената, е изнасилена направо. Направо да го въда. Да, води го, който... И аз не знам къде. Знаеш, кога ще застана е тук с нож. Не е тук. Не. Дойде в това, секрет. Тя да фюзва. Ай, тя да фюзва. Пръскайте. Ако да фюзне... Не дефюзна, аре бе. Аре, ръжка бе, какво правиш ли? Ръжкам малко да правя. Ей, ти къде на бабата пред... Да, так, наби бе. Бавни се ми краката. Еми, Я дайте бомбата на джихадиста. Сега ще видите. Ножа. дадох им бомбата да я види. Пушкам се. Взимаш киловете. Хайде! Тя ако пак е смукнала там при вас. Моля ви, внимайте, пак е жената. Намерих си АВП. Не бах на папата, курва. Yes. Ще вържа Викаш. и ще я дойде. Викаш, той става тя да мога да седне. Да бе. Чакай, аз съм стал с снайпера, остейте. Сега как ще ги гърба? Кой го гърби. Ей, ти ми пръста кофата, бе. Ти не мога ми набиеш 86, бе. Сори, брат. Колко ли то смог? Окей, има един. А не, да го обсъжда. Не. То си никакъв шум не ми убива.
Къде е последния? Взимай тази бомба, бе. Какво ме тази бомба? Той Къде е тук тази някъде. бомба, бе? Къде е изчезнала? Не знам, бе, е тук някъде. А, ето. През труповете. Ей, бати диве смок. Плантни О, да той могат при да мен. целят. През стената ще цели. Абе, спокойно, бе, дай момиче. Не, бах, на главата ми. Той как ме изгопа, не. Слушай. Видя ли, бе, пълен чакра? Аз викам последния рунд. Това жълтички да го напълним с лово. Да, няма проблем. Всеки по един кучка в главата и той ще премерга. Не бе, сега в началото на рунда ще умрем, бе, гей. Аз ще Да, на аз бето ви да чакам да дойде на бет. Мене и без да викам ще почвам. Ей, 4 на Б. Как ще? И сега ще дота. Гесваме ги. Като не, няма никоя. Пет са на пет. Петата ще играят. Ами да. Пушкайте смело. Не, аз съм слаб, бе, лук. Ти какво прецепи мене, ли, бе? Не, просто се настрах малко от стъпките и обърнаха на задна и то ми е насакал. Той трябва така да... Да, бе, той гледаше мене, аз видях как се завърта. Ай, на здраве. Ай, на здраве. Те направо си издухах белия дроп. Той излезе през носа ми обратно. И аз ударих с това. Ще трябва да се издуха лица. Така е жадо. На мида. Колко Един. пикне и ще няма ли да пикне май. Ай, това не е реално, аз му цепа главата. Брат, така се издухах, че направо ми издуха белия дроп. Малко има човек. На кейва. Абе, той е смока, бе, колега. Ай, тебе. Да, бе. В кейва има един. Тая кучката. ако Стига искаш, го вади кажи, то нощ, защото сега ще изгърбат. Какво ти кажа? Ей. Той го сема и този снайпер ти. Ей, да ма, колко съм крив. Поне без блюз да го целиш. Може да се го цели. Добре, че смока дойде обратно при мен. Ево. На бъто. На бъ. Кейв с помпа, бе, брат. Кейв. Ай, той на малко... Ръгай ги сложа, бе. Абе, аз съм на кейв, бе. Тя бомбата на НАТО, бе. Кой го ръгай сложа? Ако направиш 3 кила сложа, не знам какво ще направя. Добре. Пак го късмет. Гъни ти те, бе. Добре. Да съм това. Няма проблем, бе. Те са 4 моя забравят. Когато е, бе? Не знам, ама смока на мет. Аз за това ли съм 16 кила? Къде е смока, ме? То с помпата где така. Ай, на бед. Нищо не виждах. Ай. Нож. Двама. И последния май в кейв. Дефюзите. Ха-ха. Ама трябваше на този на рампа да го убиеш с нож. Какво правиш, бе? Да не се помпиш в женската? Нямаше. Те не виждат. Давай, Няма то. проблем. Тичи се. Имаш съпустone. Така си е по-комфортно. Значи пръска на кофе. Нас. Гледам където това. Пише го умирга. То си идва много Дай. нормално. Дай то си един, ще ме. ме гърби, ама. Дай. По-лекичко, така техническо. Оп, за малко. Мале, те Ама как то- го напълних лукаската, той то се сака. А той жълтия май го искал как бърба, защото е много добре. Имаш сигурно... Да, не мога да кажа кукура, ти сигурно че имаш 10 кил. Ами 16. Много е трудно, брат. Близък е. Ротекни през мида. Ей, там че. Ей го. О, минус. О, Другия ще е на Бангладеш сит. е... Другия ще е на сит. На сития. Е, Ей, това, само не ти Кога кажа. се пробвах? Ай, той. Има има време. дефюз, ама.
Имаше време, Няма, ако се няма. беше бакал спината. Няма. Наистина. Не бе, ако не беше отишъл да цепи ония, беше пел ти, само да... Той нямаше ли смок в студиото? Нямаше. Яко парали го раздаваме ние. Наистина. Ей ги, нейс. Тя бомбата... Е бомбата там. Ай, кой го убива? Видяме, ама... Бомбата няма... Работи от. О, я го дай това. Депо. Или найф на цивил, ако го правите. Ти вървиш Иди иска нишки си прави. Вие преобиколихте целия мап за една бомба и оная кучкава изигра. Това е стига, да една. Да, отзад. Те знаеха за нинджа дефто за дефто планира. Благодаря. Благодаря. Добре, и тук Ма да чипна днеска една... да стане. Да, наистина. Ого, тук има смокове. Айде, така. Имаше един мит, май Гейм проекти. Ай, давай, качвай се отгоре. Качвай се отгоре. Паднах бомбата. Браво, бе. Не, Скоп не сме го видели. Айде, аз сега играем на камък, но по 40. Много ясно, че е там. Майко мила, майко. Той тая кучка ти. Ма вие не разбрахте гениалния ми. Стига, много става стига. А то жълтен, що мисли там най-отгоре, са да му пръснали кофата да се свали малко. Кой? То жълтен нещо споди най-отгоре. Ти ако не те видят, ама ако ги видим, какво ще стане? Опа! Дайте го умирайте, бе. Гърба ми. Има на... Близък. Кажи ми, че няма да умреш. Ви издигали се. Hello, motherfucker. Да е, Браво. Той последния на мит. Няма какво да го прави. Да захлебиме тук с някакво оръжие. Който и галя, тези пари няма да... Умрял. Без да иска. Той първи е умрел. Аз мога да направя така, че да е умрял първи, ама... Пак смок, фот. Не знам, защото сме идиоти. Да, бомбата. Стъпки Б. Стъпки Б. Айде, на този... Пускай го, бе. не пак това момиче. Къде е тази кучка? Умре. Бах, че лоша. Няма проблем, аз съм нежно ще си пак, бе. Какво става? Колко е да ми дава на огъня. Не, бе. С гръб, аз изобщо не я виждах елчели с огъня. Ето нямаше къде другаде да е, по Ти принцип. верно ли не отиде мит саме певе? Смок на мит. Оп, бомбата на Ато, бомбата на Ато. Много умен. Тогава има на бета. Те нямат бомба, ма пушкат ви. Хой на джунгъл, бе, хой на джунгъл. Ляво, дясно. Добре, че всичките дойдохте На тук, сега го бъца. отишъл на бой купрем. Ако ти дори от... На бойца двамата. Ай. Давай. Пушкай. Те са бъдите Това е. Мъжко.